Има места, които не се измерват в километри. Те се измерват в усещания. Места, които не се посещават, а се преживяват. Община Хисаря е такова място. Тук природата, историята и човекът живеят в съвременна хармония. Тук времето не бърза, защото всяка крачка има смисъл, а всяко дихание разкрива нов свят. Разположена в полите на Средна гора, Хисаря дарява мек климат, чист въздух и спокойствие, което усещаш още с първата глътка въздух. Това е място, което връща ритъма на живота. Място, което успокоява и вдъхновява. Тук и сега започва твоето пътешествие. За влюбените – тихи алеи, романтични изгледи и споделени мигове, които остават завинаги. За семействата – зелени паркове, безопасни пространства и забавления за малки и големи. За романтиците – залези над минерални извори, стари крепости и уютна древна история. За търсещите спокойствие – тишина, природа, минерална вода и моменти на истинска хармония. За любителите на историята – римски терми, тракийски светилища и антични крепости, които шептят тайните на вековете. За любителите на приключенията – хълмове, панорамни маршрути, пешеходни и велосипедни пътеки, които зоват за движение и свобода. За ценителите на вкусовете – винени дегустации, кулинарни маршрути и традиции, които съживяват сетивата. Пейзажи, които говорят със своята тишина. Вятър, който носи аромат на векове. Светлина, която рисува сенки и истории по земята. Преди повече от 2000 години римляните откриват силата на тази земя и остават. Те изграждат крепост, град и терми, посветени на здравето, хармонията и живота. Днес стените, античните улици и римските бани шепнат истории за величие, за грижа и за човека. 22 минерални извора, естествен дар превърнал Хисаря в един от най-значимите балнеоложки центрове в България и Европа. В Хисаря водата не е просто ресурс, тя е наследство. Лечебен и възстановителен отдих, уелнес и здравословни преживявания, които съчетават хилядолетната сила на водата с модерна грижа и комфорт. Модерните хотели предлагат спа и уелнес преживявания, минерални басейни, терапевтични процедури, уелнес зони. Всичко, за да възстановиш тяло и дух. И сред тази съвременна хармония откриваме Момина баня. Лечебно чудо, което пази белезите на античните терми. Тук историята не е експонат. Тя е част от преживяването. Хисаря днес е град, в който древността не е музей, а живо ежедневие. Община Хисаря не предлага едно преживяване. Тя предлага избор. По всяко време. За всеки. Старосел е място, което се усеща. Не се разглежда. Преживява се. Тракийският култов център разкрива свят, в който човекът е бил едно с природата и боговете. Днес Старосел съчетава древност, култура и винени традиции, привличайки туристи, които търсят смисъл и вдъхновение. В Старо Железаре културата има лице и дом. Стенописите по къщите превръщат улиците в галерия под открито небе, където световни личности и местни жители съжителстват в цвят и символика. Домът на традициите пази паметта на селото. Бит, занаяти, обичаи и празници. Традицията не е минало, тя е жива. Античният фестивал превръща града в сцена от друго време.
Римски легиони, тракийски ритуали, музика и театър оживяват древността. Фолклорни фестивали, концерти, изложби и спектакли създават календар, в който класическото и съвременното се срещат. Община Хисаря е място за живот и растеж. Традицията тук не спира развитието, тя му дава посока. Община Хисаря не е просто дестинация, тя е преживяване, което остава в сърцето. Открий Хисаря – вода, която лекува, история, която вдъхновява, място, което те приканва да останеш. За влюбените, за семействата, за романтиците, за търсещите спокойствие, за любителите на историята, за ценителите на приключенията, за гастрономите. Тук има по нещо за всеки. Открий Хисаря. Преживея. Докосния. Тук и сега.